Отново в студиото Телевизия Европа. Предаването е плюс-минус. За нашите слушатели Радио 105.6 новините сега. Наш гост е Джейхан Ибрямов, народен представител от ДПС. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Да влезем, така да направим една дисекция на така, политиката у нас, но и не само. Има много интересни теми, разбира се. Една тема, която не от вчера, а именно конфронтацията между ДПС и Обединени патриоти продължава и то с сякаш по-интензивен заряд. Преекспонирана ли е тази конфронтация според вас? Все ли малко в повече ни идва? Преди няколко дена нашият председател на партията заяви, че в момента това, което се случва, е опасно вече, страшно за България. Бих заявил, че либералите, ние от Движение за права и свободи, явно сме големият кошмар на националистите в България. Значи, така наречените Обединени патриоти, ще ги нарека, те не са никакви патриоти. Вие знаете, че думата патриот произлиза от латинската дума патрия, която означава народ. В тази държава, в тази страна, няма нито един човек, който да ни харесва, да ни обича, да ни милее за държавата си. Тоест, ние всички сме патриоти, но... Сигурно има изключения. С техните си действия, с тяхното си говорене, бих ги наредил до националисти, до крайните националисти. Вижте какво се случва и с... ще дам ли примери. Примерно, един лидер в Каталуния, като Пучдемон, като Фараш, те са националистически лидери, които са за разделение, сепаратизъм. Това довежда до диктатура, независимо от какъв характер, социалистически, комунистически, национал-социалистически. Нямат ли право на самоопределение обаче малките общности? Ами, какво направи председателя на управляващата коалиция Волен Сидоров на Обединените патриоти? Отиде в Крим, каза, че Европа се разпада и че България трябва да обърне поглед към Евразия. Това беше крайно лява националистическа настройка. Другия партньор, който също е част от управляващото мнозинство, които имат принципи сходни на фашизма, седнаха да преговарят с дясна партия, за да се явят съвместно на изборите. Говорите за НФСБ, излизат... това имате предвид. Точно за НФСБ говоря. Третите излизат с декларация, да, тя едва ли не... Ваша интерпретация, да. Един от приоритетите, които е за Българското европредседателство, Западните Балкани, Сърбия, няма място в Европейския съюз. Кажете ми вие, като хора-анализатори, как може крайно леви с крайно десни в една коалиция и в момента да са в управлението на тази държава? Добре, обаче... Откупават... Усилията на българския премиер. Въпросът не е ли принцип на естество за това, че в демокрацията всеки в рамките дори на коалицията има право да има своята гледна точка. Конкретно за Сърбия, примерно ВМРО, те не са против дотолкова, доколкото правата на българските граждани там трябва да бъдат на малцинството българското да е защитено и на тази принципна основа вече Сърбия да се изтъргува, така да се каже, нашата помощ към тях. Те така го казват. Тоест не е просто срещу Сърбия, а защото българското малцинство там не е подкрепено. За Крим позицията на Атака се знае от много време. Не е нова, нямат ли право те да кажат своята гледна точка. Правителството си има своя позиция за Крим отделно. И господин Сидоров каза, и господин Борисов, че в коалиционното споразумение тези различия са ясни. И не ги е имало. Никой, не ги има общи. Включително и ние не казваме и не определяме политическата ориентация, нито една политическа формация. Но в Европейска България, когато сме председатели на Съвета на Европейския съюз. Когато в цяла Европа се говори за надигащ се национализъм, когато на форуми на Европейска народна партия, когато на форуми на либерални партии, както и беше наскоро Съвета на АЛДЕ, където ние принадлежим към тези големи семейства, се говори, че трябва Европа, страните членки да работят срещу крайния национализъм, срещу популизма, не може това да се случва в България. Ние не сме срещу това, коя партия, какви възгледи да има. Напротив, всеки сам се определя. Но не може ГЕРБ, която се причислява към голямото семейство ЕНП, да допуска това нещо да се случва в България. Едно говори председателя на Министерски съвет. Ние не сме срещу неговите действия, но другите държавни лидери,
които са част от управляващото мнозинство, подкопават неговите действия. Кое ето, точно ви кара, само извинявам се, искам да уточним. Ние в момента говорим за следното. Членове сме на Европейския съюз от 2007 година. И в момента ние сме председатели на Съвета на Европейския съюз. Нали така? Така. Какво се получава? Имаме приоритети, които са заложени в това председателство, европредседателство. Ние нито сме срещу разширяването в Западните Балкани. Напротив, дори това е нашата адженда. Ние сме, точно. Ние сме за това преговорите с Република Турция да продължат. Виждаме тези действия, които се случват и се подкрепят от така наречената опозиция. Виждаме, че правим всички усилия да влезем в чакалната на еврозоната. И когато един лидер, който е част от управляващото мнозинство, отива в чужбина и казва, бе, Европейския съюз се разпада, ни трябва да обърнем поглед към Евразия. Цветан Цветанов излиза, казва, президента е, не е евроатлантик, а ние много добре знаем кой е президента, той е натовски офицер, станал, обучил се в НАТО. И в същото време чакаме тези страни да подкрепят България при положение, че ние сме в чакалната на еврозоната и на ERM2. Кажете ми, в коя е тази страна, която ще подкрепи България? Какво се получава? Опозицията подкрепя приоритетите на европредседателството, управляващите са саботират. Въпросът е дали са толкова знакови тези гласове, примерно конкретно от Атака, при положение, че правителството провежда своята външна политика и тя е де-факто, Волен Сидов не говори от името на правителството, говори от името на законодателя. В някакъв смисъл част, една малка група от коалицията, обща, дори на малката коалиция патриотите. Дали толкова знакова е, ако е има, тази промяна на геополитическия курс? Това е въпросът. Дали всъщност има такъв голям проблем? Предлагам да не се заблуждаваме, защото когато си управляваш, ти задаваш политиката на България и водиш със себе си зам-председател на Народното събрание. Това се чуе и от техния, нали, вътре в тяхната коалиция, коалиционен партньор. Ти си председател на парламентарна група, която е част от управляваща коалиция и да говориш най-малкото, че Европа се разпада. И България, забележете, България трябва, страната ни да насочи погледа си към Евразия. Значи, председателството... Имаше ли такива изказвания? Аз признавам си, че това, което чух, беше по-скоро за Крим, че не е анексирано, но да, ще имаше с връщането му в България. Той изказа такива мнения. Честно казвам, господин Сидоров, разбира се, от доста време коментира за проблемите пред Европейския съюз, но поне в последния разговор, който сме имали, той сподели, че има проблеми и че трябва да се реформира, но не, че България трябва да променя своята геополитическа ориентация. Но идеята е, или по-скоро прагматичната позиция и така въпрос е, така разпределени картите от български избирател, реално, ако няма тази коалиция, какво щеше да има? Какво и ще се случи, ако примерно има демонтаж на патриотството, да, конкретно политика, да питам? Кажете вие. Тази тема сме обсъждали много пъти, сме говорили безкрайно дълго време. Кое наложи това аритметично мнозинство? Сами се наложиха, не български избирател. Български избирател изпрати в българския парламент в момента 5 политически формации. Ние излязохме с ясна категорична позиция, тъй като предстои един много важен етап от развитието на страната като председателство на Съвета на Европейския съюз. Говоря за страната, не за дадена политическа формация. Предложихме системните политически партии в България, в лицето на ГЕРБ, БСП, ДПС, да седнем на една маса, да видим перспективите, които са пред нас, перспективите пред Западните Балкани, перспективите пред Турция. Като цяло, ние сме на един кръстопът. Ако нямаме добра вътрешна политика, това рефлектира върху външната политика, рефлектира върху всичките решения, които ще вземем. Ние се опитваме да бъдем катализатор на процесите, които се случват в на Западните Балкани, да бъдем добрия модел. За да бъдеш добрия модел, трябва да предложиш модела, на база на който тези Западни Балкани да видят своята перспектива. Проигравате ли? Да, кажи, разбирате ли? Проигравате ние предложихме модел. Проигравате ли ситуацията? Правителство, която съставено от ГЕРБ. Ние не се стремим нито за министри, нито за каквото и да било. Подкрепяме изцяло, както и БСП го заявиха в момента, който сме опозиция. И сме сигурни, че тогава политиката ще да бъде по-балансирана. Защото, както те в момента говорят, стабилност, но има стабилност в застоя. Генерират се само скандали. И един скандал се запушва, когато се зароди другия скандал. Мога да се върна назад и да изброя
Още сега пет. Скандала, безспорно. Интересно обаче, понеже казвате да се демонтират патриотите, от тази конкретно част на вниманието насочено, която е с по-евразийски уклон. Проиграва се сценарий. Господин Марешки веднага пък запълва нишата. Да речем чисто политологически. Това решение ли е? Защото когато се казва трябва да се промени нещо и на принцип основа вие не сте съгласни, готови ли сте вие да запълните и смятате, че е реалистично? О, никой не говори за запълване. Нали? Тук ако става дума, че някой трябва да запълни нечие друго място, нали, малко ако... Първо, господин Марешки, ние не знаем към кое политическо семейство е. Нали? Днес виждаме, че подкрепя действията на управляващите. Утре излиза и казва... Да, дори имаше обвинение наскоро от негова страна към част от малкия коалиционен партньор. Да видим дали ще има смелостта да каже както каза и по-нататък да продължи. Но специално Движение за права и свободи никога не запълва дупки. Ние предлагаме политики. Решение, както го направихме сега по време на съвета на АЛДЕ, който се състоя и ние бяхме домакин. Тоест, вие отправяте говорихме за европейската перспектива. Към ГЕРБ, защо са избрали Обединени патриоти, а не ДПС директно? Напротив, те могат да изберат. Да, защото трябва, нали, каква е алтернативата? Това е като казвам, въпрос. Напротив, ние още от самото начало казахме, правите грешка, когато избирате крайни националисти за ваши партньори в управлението. А какво е било решението? Аз казах позитивно да седим на една маса с системните политически, доказаните системни политически формации в страната. Патриотите биха казали, че се държат, казвам патриотите за малката коалиция в цяло, да. Че се държат изключително системно и че са много отворени към всички европейски идеи, че тази риторика е обрана и че се оказа един прогнозируем партньор. Кое е системното да ходиш в Крим и да заявяваш, нали, говорейки независимо, че говориш от името на като председател на политическа формация. Но ти участваш в управлението на Европейска България. Не си самостоятелен обект. Споменахте, господин президента, какво е отношението ви за този сблъсък? То в някакъв смисъл го коментираха като сблъсък между институциите. От една страна, господин Цветан Цветанов, в негово лице припознаваме законодателя и президентската институция, точно по повод геополитическата ориентация на България. Като цяло, сблъсъкът между институциите не довежда до добро в България. Не довежда до демокрацията, нали? Не довежда до съвместната работа между институциите. Влияе негативно върху както върху президентската институция, така и върху институцията Народно събрание. Да не забравяме, че ние сме парламентарна република и най-висшата еманация, най-голямата еманация на тази парламентарна република и Народното събрание. По този начин се рушат авторитетите. Не на самия президент и на самия политик, който, а на двете институции. Трябва да има синхрон, баланс, естествено трябва да се посочват и грешките. Но затова дадох този... Той е нищожен малък пример, но говори много. Когато твърдиш, че даден човек е евроатлантик, той ти е президент, знаейки неговото минало, и очакваш от други държави да подкрепят твоето участие в голямото европейско семейство, да влезем в... да излезем от чакалната, да влезем в чакалната на еврозоната, да бъдем част от европространството, е няма кой да те подкрепи. Сами саботираме своето. Е, не по този начин не потушаваме ли и дебата в рамките вътре на нашата демокрация за това, за конкретни казуси как трябва да се реагира. Вземам тук примери от случая с Скрипал. Някакси се каза, че ако България вземе еди коя си позиция, то тя е извън орбитата на евроатлантизма. В същото време видяхме, че други играчи, които са част от това семейство, взимат и качеството на позиция, казват принципна е тя. Не е, че сме против, ама искаме да имаме нашия суверенитет. Позицията, която излезе българско правителство за Скрипал, беше изключително балансирана и евроатлантически, т.е. евроатлантическа насоченост. Когато нямаш ясни доказателства за какво става дума, нали, премиера извика, покани, разбра какво се е случило, информира се. И ние заехме тази позиция. Значи там в този конфликт нито пряко, нито косвено България участва. Е, знаете, обаче така, че имам групи, дори политически формации, които казаха, че напротив, това показва, че не сме насочени към Европа и че не сме солидарни едва ли не. Но, мен ми се иска да... И в Европа няма единно мнение за по този случай. Да, абсолютно, да, това, което Кузман сподели, но... Големият въпрос, който седи, когато си говорим за конфронтации между институциите, за вашата сериозна критика към Обединени патриоти, особено по линия на Атака, възниква въпроса, ще има ли предсрочни избори директно? Устойчива ли коалицията? Да. Според вас. Мисля, че в предишния разговор, който водехме с вас, ми зададохте абсолютно същия въпрос. Тогава ви отговорих, че това зависи
Не само от нас, това зависи от управляващата коалиция. Както виждаме, те отиват на саморазпад. Така че нищо чудно да имаме предсрочни избори. Вие готови ли сте? Естествено. Да, европейски, парламентарни избори, местни, това са много сериозни тестове. ДПС винаги е готова за избори. Веднага след като завършат едни избори, ние започваме подготовка за следващи избори. Ние сме в постоянна готовност за избори. Партия, която казва, че последния един месец от предизборната кампания ще направи избори, не е сериозно. Алтернатива сегашното управление има ли? Хващам се тук за думите на неформалния ви лидер, господин Орган. Алтернатива винаги има за всяко едно управление. Важното е обществото българските... Ще е по-добра, обаче това е също... И каква? Да, каква е тя? Как е? Ние сме едно поколение, което гледа позитивно на демокрацията, така да се. Щом искаме демокрацията да е жизнена, да повишим авторитета на демокрацията, винаги има алтернатива и ние сме оптимисти. Когато говорим за демокрация и особено живата демокрация, важна ли е така института на свободата на словото? Мисля, че този... казус с свободата на словото, с възможността да се изявяваш свободно, да казваш мнението си, отдавна е решен в България. Че има някакви други виждания, естествено. Всеки е свободен. Да. Не, защото излезе Репортери без граница на 111-та позиция, изключително едва ли не буквално свободата на медиите под сериозен риск. Спад в България. Да. Щяхме ли да водим този дебат? Щяхме ли да говорим примерно за малкия управляващ коалиционен партньор, ако нямаше свобода на словото. Казвате, щяхте ли да ме поканите да участвам и да се изразявам свободно моето виждане по този въпрос? Както и говорихме, господин Волен Сидоров изразява лично, свободно, неговото си виждане, въпреки че... Притесненията, които се цитират от Репортери без граници, че господин Делян Пеевски контролира 80% от мнението разпространението. Това е един мит, който влияе в българското пространство, особено политическо пространство. Каква е реалността? Господин Пеевски нито е контролирал, нито контролира 80% от разпространението на българските вестници. Нали така казахте? Това са Репортери без граници, твърденията. Именно. Направете вие проучване, вие сте сериозна, авторитетна медия, и ще установите кой стои в основата на по-голямата част, на голяма част от разпространението на господин Пеевски. Ако има малък дял от медиите, които са, на които е собственик, естествено, че е нормално да ги разпространява. Кой човек няма да разпространява своя продукт и да предлага? Разбрахме, наш гост беше господин Джейхан Ибрямов, народен представител от ДПС. По радиото ни слушаха също хора, за тях повтаряме всъщност кой ни е бил и гост през цялото време и в първата част на 105.6. Те могат да ни слушат в техните коли, докато се прибират. Изключително важна тема, по която ни гостува господин Ибрямов, за да коментираме геополитическата ориентация на България и скандалите, които в последно време между другото са абсолютно нещо нормално между от една страна патриоти, от друга страна ДПС. На ценност на ниво се надяваме, господин Ибрямов, да е дебата. Това беше всичко от днешното предаване. Останете с централната емисия новини на телевизия Европа.